Здравейте, вие сте с рубриката Healthy Trend. Аз съм Златина Иванова. Здравейте, от мен е Лица Стойчева. Тази седмица в Healthy Trend ми е изключително приятно, защото наш гост ще бъде специалният пратеник на WWF. Това е организация, която съществува в България от 1996. Време е, Злати, да кажем добре дошла на Елена Ганчева, която е ръководител на дарителските проекти в WWF. Благодаря за поканата. Ние благодарим, че толкова бързо откликнахте и реагирахте, за да дойдете при нас. Разкажете ни повече. Вие от самото начало сте в организацията на WWF, от създаването и в България. Почти. Присъединих се горе-долу преди около 8 години и половина. И мисля, че това беше най-мъдрото решение в кариерата ми до този момент. Тази година, след като стартирахте Часът на Земята, стартирате и Месец на Земята през април. Какво точно ще включите като инициативи? Часът на Земята е емблематична кампания за целия свят, а ние тази година се захванахме с една чисто нова програма – опазването на мечките в България. И решихме да направим един паралел, защото март и април месец е времето, в което малките мечета за първи път излизат навън, срещат се с природата, с външния свят и решихме да посветим целия този месец от часа на Земята до деня на Земята, който е на 22 април и да го кръстим Месец на Земята и да привлечем още повече внимание към нашите мечки и какво се случва с тях в България. Аз от достоверни източници знам, че вие сте много близки с мечките и знаете всяко едно нещо в тяхното ежедневие, но много ме впечатли в тази кампания, че всъщност мечетата, донесли сте ни на нас тук едно такова, което е изключително сладко и красиво и дори аз искам да си поигра с него, макар че може би на моята година е малко късно за игра. Но мечетата са наистина водещи във вашата кампания. Как хората могат да помогнат на мечките в България? Това са едни наистина много специални мечета. Можем да ги наречем дори колекционерски. Едно такова мече е подарък за нашите дарители. Всеки, който се включи в нашата дарителска кампания и направи дарение, след определено време, когато дарението достигне по-висока сума, го получава като подарък от нас и му остава за спомен, за винаги и знае по този начин, че е закрилник на мечките в България. От какво имат нужда наистина мечетата в България и те стават ли жертва, да речем, на бракониери? За съжаление, бракониерството е доста голям проблем в България. През последните години броя на мечките е намалял почти наполовина в България, като освен бракониерство, имаме и други фактори. Доста често в отдалечените места се изхвърля боклук, някой път не непременно незаконно, а просто без човек да се замисли. А мечките имат много силно обоняние. Те могат да надушат от десетки километри храна и ако са гладни, ще преодолеят страха си, за да я намерят. А те наистина се страхуват много от хората. За да стигнат те до едно населено място и да почнат да ровят в боклука, означава, че са много назор. Те не го правят с умисъл да стряскат хората, да ги плашат или по някакъв начин целенасочено да им нанасят вреди. Не, те търсят храна. И ако тази храна е на показ, те ще си хапнат от нея. А преди години имаше много проблеми с мечки, които са ги използваха за танцуване и други така неща, които определено не са присъщи за животните. Успяхме ли в България по някакъв начин да помогнем на тези мечки? Има много, мисля, че приюти. Мисля, че успяхме. Колегите от Фондация 4 лапи, които работят и с центъра в Белица, успяха да приберат всички танцуващи мечки и те там ще си живеят живота. Те не са диви мечки. Те не могат да бъдат пуснати обратно в дивата природа и там ще си живеят старините. Ние от своя страна се грижим за тези, които са в дивата природа и се стремим да ги запазим точно там. Като идеята е, ако има мечка, която, да кажем, е слязла до населено място, ние да се опитаме да я прогоним, да я качим по-високо в планината, да обезопасим двора, където е навлязла, защото тук е много важно да кажа, че на нас хората са ни също толкова скъпи и важни, колкото и мечките, и ние се стремим да им помогнем.
Поздравления за инициативата. Наистина се надяваме да успеем да опазим мечетата. А сега искам да обърнем темата към това, че живеем в една ера с коронавирус. Няма как тази тема да бъде подмината. Но може би един от плюсовете е, че хората се насочиха повече към природата. А можете ли да ни кажете места в България, които да ни препоръчате за разходки и за екскурзии? Винаги е хубаво да се излезе навън, като всяка една планина, морето, бреговете на реките са все подходящо място за разходка, като нашите препоръки са ходете по отъпканите пътеки. Не където са мечките, нали? Особено по това време на годината, защото все пак не трябва да безпокоим дивите животни и е добре да се движим цивилизовано, когато сме в дивата природа, да не викаме, да не крещим, да не замърсяваме, да не привличаме по никакъв начин интереса на животни и на птици. И един интересен факт, как можете да разберете дали по пътеката е вървяла мечка преди вас. Това е полезна информация. Оглеждайте се по камъните, дали има от тях обърнати, защото мечките обръщат камъка и търсят под него всевъзможни насекоми, боболечки, защото за тях това са много голямо лакомство. Така че ако видите обърнати камъни, може да сте сигурни, че там се е разхождало мечешко създание. Полезен съвет, наистина. Добре, изговорихме, мисля, че доста за мечешкия живот. Затова отново се връщам към човешкия, в който ние наистина не винаги сме много добри към природата. Доколкото знам, ако изберем, например, да ходим на работа с влак или с метро, намаляваме до цели 5 пъти вредните емисии. В WWF много често имат различни кампании, с които да сме по-добри към земята. Разкажете, например, в ежедневието си какво друго можем да правим, за да направим дори въздуха в София по-чист. Съветите са много. Всеки е чувал за пластмасовите прибори, за канчето, което може да си носи, и чашата в раницата, за да не трябва да се сипва в пластмасова чаша. Но понеже е пролет, може да се обърнем към хората, които обичат градинарството. Засаждайте цветя и медоносни дървета, за да има нектар за пчелите. Това винаги е добре, така че ако ви се занимава с подобен тип работа, ще е точно на място. Звучи доста релаксиращо. Също така ние сме късметли, защото България ни е дарила с невероятна природа. От тук насетне, какво ви предстои, какви са следващите мисии за опазването на тази природа? Нашата цел е да постигнем един дълготраен резултат и опазването на природата се случва в много години напред във времето. Пример ще ви дам, успяхме да опазим 109 000 хектара стари гори. Това ни отне сигурно 10 години, а може би и повече. Но освен нещата, с които ние се занимаваме в момента, за нас е много важно ангажирането на младите хора. И се стараем да ги увлечем в темите за климатичните промени, за бъдещето на храната, на мобилността, на отпадъците. Те да станат посланици на зелената идея и самите те да чувстват, че имат силата да променят нещата. Има ли все повече и повече млади доброволци, които се свързват с вас? Има. И това е страхотна новина. Много е хубаво, когато млад човек се обади и ти каже по телефона: искам да участвам, кажи ми къде. Добре, месеца на Земята продължава. Разбираме, че доста малко секунди ни отнемат да изхвърлим, например, един отпадък, цели 10 години, за да запазим една гора. Така че нека да разкажем, освен за мечките, какво още можем да направим в месеца на Земята от инициативите. Просто може да се разходите в една гора. Ако видите боклучета тук, там да ги съберете, наистина, най-важно е осъзнаването. Просто човек за момент да спре и да си помисли, че едно много малко действие може да има грандиозен резултат, ако се приложи от повече хора. Мечето даде знак. Даде знак. Явно, че му се спи вече. Въпреки, че е пролет. Много ви благодарим за това гостуване. Очакваме новите ви инициативи. Се надяваме, че освен месец на Земята, наистина всеки един от нас ще бъде много осъзнат и ще мислим за всеки ден като ден на Земята. Благодаря ви и аз за това послание. Вие също сте истински посланици на идеята. Благодарим ви, а на нашите зрители пожелаваме хубав петък.